Эй, хорош, един прекрасен ден навънка. Няма облаци, ей, там имам няколко, но това до сега всичко. Днеска деня е доста по, как да го кажем, чист. Не вали баш дъжд, но все още земята е доста влажна и мокра. Както и че сезонът за хибриниране на почти всяка една порода вече отмрах и вече е доста, обаче сега говорим тук за новият ми търбушет. Би трябвало да знаете това какво беше. Сте гледали предишните клипове, построих един търбушет, обаче той се щупи, взех същите части и го поправих. Защото то преди беше периер, което означава, че пък периера тук просто се дърпа едно въже. Но вече има там тухли. И другия е зареден, пък той е малкият търбушет. Ето по-късно с него ще стреляме, защото още не съм го поправил. Тук са някои от частите му. Пък тук е стълбата. Ама ето сега за какво дойдохте ви. Да видите как се стреляме с огромен търбушет. Е, ще видите точно това тук, хора. Сега да вземем. Тук съм направил една малка системка. Той въже, крепено там горе, закачено тук, с една такава кукичка. И той като се дръпне, той се отпуска и се изстрелва. Механизмът е различен за всеки търбушет, дето имам. Но сега да видим. Оган! Оп! Скъса се въжето. Такъв случай. Оган! Ами ако някой е видял това къде отиде, кажете ми, защото аз изобщо не видях. Гледах през камерата. И това тук е другият ни голям търбушет. Дето всъщност стреля много по-надалеч от всяка друга машина. Огън! Нямам никаква идея къде отиде това. Гледайки го набавен кадан, си ще разберете. И също не. В оная кофичка и там, оттам не се изстрелба. Има една прашка, от която се изстрелба. Ай, Лео! Има нещо наречено прашка, обаче не е такава, де ви я знаете с ластици, една по-различна. Нещо, не знам как да ви го обясня. И това тук е с двамата ми, не, двама и половина ръбушета. Като оно и шоу, двама мъже и половина. Ви гледате ли го? Аз да, забавно ми е. Ами, абонирайте се, лайк, най-важното, абонирайте се, като ще имам 10 абоната, хранителното предизвикателство. Не забравяйте за него. Това беше по-кратък клип от обикновено. Обаче, имам съм и по-кратки. Като онзи, дето ви показах една мравка, реплит, дето намерих. Наистина, преди не съм бил, преди наистина не бях виждал такава мравка, реплит. Ще мислих да я изям, защото всъщност някои хора ядат тези мравки, реплити, защото са пълни с храна и вкусти. Малко е странно, ама както и да е. Приятен ден, пазете се от вируса, има 57 милиона заразени, 1 милион мъртви. Не знам дали това направи деня ви по-лошо, обаче дано не. Дано тези търбушети да ви направят деня по-хубав. Посредате си ви търбушети и ви направете клип. Качете го на интернета, да наречете търбушет на английски, ще го намеря спокойно. Еми, довиждане от 2,5 търбушета и мен.